Сега първата на здравица с вашите най-почетни гости. Вземете по една чаша. Чукнете се с тях. На здраве, скъпи кумове, това е първата на здраве от младото семейство за вас. Пийте да видим горчиво ли е виното. Куме, как е? Горчиво, първото горчиво, аплодисменти! Първото горчиво! Достатъчно ли е куме или още горчиво? На помата как е? Горчи за горчиво и за помата! Още веднъж горчиво! Какво ще покаже бабеният видеофон? Каква ще е първата или втората лампа? Момиче, пада и момче, и мъжвече, така че в глава ми обществен чек и може и признаци. Защо не? Мъжете, сега точно тези отвитки свидетели на вашата сватбена трапеза, украсена с голяма любов от вашата сватбена агентка. Заповядайте и вие, скъпи кумове, заповядайте и вие, скъпи гости.
धन्यवाद बोलेगी। Yes sir.